Срещата в Пловдив започна по-добре за гостите, които още във втората минута получиха правото да изпълнят 11 метров наказателен удар за нарушение на Илия Николов срещу Живко Петков. Нападателят застана за топката, но стражът на домакините се намеси. 120 секунди по-късно Марица откри резултата от ъглов удар. Точен с глава бе и Феани Дейвид, който бе оставен непокрит на далечната града. В 12-та минута акулите изравниха резултата чрез Тодор Чаворски. Марица допусна грешка при изнасянето на топката, а Чаворски остави Николов безпомощен след удар от далечно разстояние. В 16-та минута бургазлии направиха пълен обрат. Живко Петков изведе Даниел Иванов, който премина стража и се разписа на празна врата от малък ъгъл. До края на първото полувреме главно действащо лице бе Валери Домовчийски. Първо капитанът на домакините стреля в левия страничен стълб на вратата на Димитър Тодоров, а в 43-та минута възстанови равенството с техничен удар. През втората част Домовчийски направи резултата 3-2, след като отне топката в наказателното поле на противника, спечели си позиция със страхотна техника и стреля мощно под напречната града. До края на двобоя имаше време за още едно красиво попадение. Живко Петков получи топката около границата на наказателното поле и със силен удар в горния ляв ъгъл изравни резултата. По този начин двата отбора поделиха точките и остават един до друг в класирането на 9-та и 11-та позиция.